Празникът на шоколада бе весел завършек на седмицата, изпълнена с много приключения и посветена на творчеството на поетесата Дора Габе. Децата изгледаха 7-минутно филмче, което ги запозна с историята на шоколада, кога и как е завладяла Европа, от кога е сладък и други интересни факти за любимия на малки и големи десерт, чиято магия ни владее от далечната 1550 година. Един друг приказен ден, а това е Европейският ден на шоколада и ние с участниците на Еколято имаме възможност още днес да вкусим от това сладко изкушение, което е подчинило целия свят на своя вкус и е завладяло с всички със своята магия, магията на шоколада. Безспорно, най-атрактивната част от празника бе фонтана от шоколад, чрез който всяко дете си приготвяше собственоръчно сладко изкушение, комбинирайки го с парченца банан, меденка или машмелоу. Това беше най-вкусното нещо, когато съм ял някога. Най-вкусното. Много шоколад обичам, но понякога ми става лошо от шоколада и затова не прекалявам, но пак го обичам. Продуктите за вкусния празник, както и фонтана от шоколад, бяха предоставени безвъзмездно от Добричка сладкарница. А радостта в детските очи доказа верността на твърдението, че шоколада носи щастие.